The Bulgarian language. Български. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Здравей, добро утро, добър ден, добър вечер, лека нощ, чао, довиждане, да, не, може би, добре, благодаря, моля, извинете, съжалявам. The parable of the prodigal son. Каза още: някой си човек имаше двама сина. И по-младият от тях каза на баща си: татко, дай ми дела, който ми се пада от имота. И той им раздели имота. И не след много дни, по-младият син си събра всичко и отиде в далечна страна. И там разпиля имота си с разпуснатия си живот. И като изхарчи всичко, настана голям глад в онази страна. И той изпадна в лишение. И отиде да се представи на един от гражданите на онази страна, който го прати на полетата си да пасе свине. И желаеше да се насити с рошковите, от които ядяха свинете, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, каза: колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да отида при баща си и ще му кажа: татко, съгреших против небето и пред тебе, не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и отиде при баща си. А когато беше още далеч, баща му го видя, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. А синът му каза: татко, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата каза на слугите си: бързо изнесете най-хубавата премяна и го облечете, и сложете пръстен на ръката му и обувки на краката му. Докарайте угоеното теле и го заколете, и нека ядем и се веселим. Защото този мой син беше мъртъв и оживя. Изгубен беше и се намери. И започнаха да се веселят. А по-старият му син беше на нивата. И като си идваше и се приближи до къщата, чу песни и игри. И повика един от слугите и попита какво е това. А той му каза: брат ти си дойде. И баща ти закла угоеното теле, защото го прие здрав. И той се разсърди и не искаше да влезе. И баща му излезе и го молеше. А той отговори на баща си: ето толкова години ти работя и никога не съм престъпил една твоя заповед. Но на мене никога дори яре не си дал, за да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който прахоса имота ти с блудниците, за него си заклал угоеното теле. А той му каза: синко, ти си винаги с мен и всичко мое е твое. Но подобаваше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат беше мъртъв и оживя, и изгубен беше и се намери.